آره The Yuvan Show. ایه направиш го пивно, не се рожиш да прави клипа, ще го кръсят до Йован Шоу. Няма етап. До Йован Шоу. А, това е моята песен. Ей, давай. Скачай. Давай. Уу, шит. Пащай. Той просто лети, да. Това е спомята на оправя. Той просто лети, мане. Йован Шоу представя, как ви стичите. Да, нещо такова. Ей, малки. Да, добче шо. Малкият малък излед. Аре де. Слухай гърката, чаваме. Е, стига е. Мене ако ми направиш и Виктория ще откажа, често ще кажа. Добре, бро. Аре ге. Аре гушо, давай. Трябва се загрява. Няма, брат. Къде бе? Его банана идва. Да една ми горила. Го снимам. Дай геш, дай геш! Аре, маняк. Добре. О, ще 360. Летящо 360 направо. А тая е първата. Сега е задна, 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 задна. Що слизи? Ай, давай. Горе, долу. Гоше, взи някакъв дроп. Ай, да, ще искам на дроп. Аз там фана пин. Гоше, дроп. Аре! Мега звяд. Браво. Идем сам. Мега машина. Дай, дай, дай. Пускай, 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 пускай. Още. Ей, това е, дай. Стига. Набирай. Много, много добре. Ай, дай. Добре, бе. Дем, сън. Хванахме го. Човек, дай пак. Хайде, дай вин други. Хайде, дай. Дай пак нещо покажа, иначе почва стати. Хубаво, добре. Как се правиш, снимаш? Давай, ай. Още малко трябва. Много засилка ми е, дойде. Да, много засилка ми е. Аре. Аре, човек. Кво е това? Какво беше това е? Маряк! Не, сега ще дигай, давай, давай, дигай, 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 дигай! Дигай, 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 дигай! Аре, човек! Колко спи се също? Не виждам, там ти е вината пасана. Дева. Тук трябва да сме нищо ми. Матрак. Оу, шит! Добре. Не е красива, човек. Малко слизи надолу, бач. Не е красива. И още! Дай гни малко, да, дигни.